Здравейте, приятели! Искам да ви покажа самодивския кръг от гъби. В случая тук имаме челядинки на едни поляни до Равногорска, доста високо. Искам да ви покажа как доста голям, изключително много. В момента не съм за гъби. Искам да ви покажа този така интересен кръг, полукръг в случая. Излезе по края на мицела отдолу. Ще колко много. Имаме много глухарчета, които те първа цъфтят. Сега после да ви го покажа. Ето, голяма красота чрез въздух, който има възможност да посети тази местност. Ето и там хората, знам дали се вижда добре, бедат. Иска да ви покажа, това е самодиско хоро от гъби, така се каже. Всичко добро, бъдете здрави и успешни!